Здравей! Как се казваш ти? Маги. А ти как си? Ива. Ива, това е Надя. Маги. Това е Маги. Здрасти, Маги, яко Маги. Махай на камерата. Къде е този микрофон и без каска? А? Да видим тук, Виктор, ти правиш. Дигни този капач, да видим тук. Тия китети влезат по 5 лева. Най-добрите. Като по 5 лева са. Стига толкова големи китети се виждат. Нека ли? Трябва да ги опиташ. Пасете малко материал, бе. Така има ги питаме, че се вземат 3. Невероятно. Не мога да спомня. Президента на клуба Вагабонс. Ван, какво ще пожелаш на тия всичките хора отвънка, бе? Пожелавам на всички мотористи живи и здрави и безаварийни километри. Това е най-важното. Благодаря. Само не ми... Не ми пречи, спокойно сме.
красивия град Пловдив. Надявам се, че днеска откриването ще мине добре, безаварийно, а и времето е страхотно. Страхотно слънчево утро в Пловдив. И така, сега да видим хотел, в който се настаних. Ето какво представлява хотела. Това е един от хубавите хотели, бизнес хотел Пловдив, в който често се настаняваме. Това е студиото, което съм наел, много хубава баня, набързичко. Ето. Естествено. Ето и фанелката, с която днес ще отидем на откриването Vagabonds. Хубава хотелчето, сега кревата, какво да го снимам, готино е. Имате бонус, канечка, кафета, захар, шоколадче. Голям телевизор, климатик. Ето и тук, където после ще помонтираме малко, ще поработиме. И това е общо взето. Готино. Готино хотелче, лека по лека, приготвяме се. Ще побачкаме и отиваме на откриване. И така, колеги, вече сме с фанелката на Vagabonds. Искам да ви покажа още нещо важно за този хотел. Когато идвате с моторите си в Пловдив, искате да отседнете в Пловдив, вижте нещо, което е важно. Гледнете. Когато отивате някъде с мотоциклета си, е много важно той да ви е на сигурно място, а пък още по-хубаво е да може да си го виждате от прозорец, така да се каже. Ето там спам мотоциклета цяла вечер. Аз си бях спокоен в стаята. Паркинга с бариера, с охрана към хотела, абсолютно безплатно места има, както за коли, така и за мотоциклети. И така, колеги, исках да ви покажа. Ето охраняем паркинг. Ето там горе е стаята. Ето там. Ето тук какво си имаме. Паркирано под охрана и отбрана. Ето го. Много готино. За всеки моторист е важно мотора да му е насигурно, а още по-яко е да може да си го гледа от стаята. Супер!